Да си жив и здрав, прадедо! Жив и здрав бъде с бабачката. 100, 200, 300, обърни се към камерата. 300, 400, 500, 600, 700, 8, 9, 1000 лева от правата до тук. До тук 1000 лева от бабата, правовата Вилдан и Камил. Една музика за тях специално. Хиляда лева до тук от баба Вилдан продължава да дарява на внуците си. От баба Вилдан и от дядо Камил казах. А сега дядо Камил дава. 100, 200, 300, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1000. Bütün torunları Vildan'ın gelsinler göçer. 2000 lira onlara tutsun da o baba Vildan'ı canım Cemil. Naim gelsin, Naim. Güven Naim gelsin. Yaşa bana be. İyi, olsa şuradayız bakalım, boş lan. Ako može ritmo, dođe tu u glavu. I nešto също да не са чуди. Suzana, hey, alo, kom. Sağ olsunlar, var olsunlar Kabe Ağa, bir de Vildan anne. Сега, виж колко внуци имат, правнуци имат да са живи и здрави. Сега, али поред да нива канеса има чичовци, вуйчовци, лели, братовчеди, кумши, съседи, т.н. Айде наред сега да идва следващия. Лелета, коя леле да канеса?
Иван, ти си най-големи, дойди Иванел. Отма. Дите. Айде един поздрав специално за той сад. Чакай. Едно албанско. Зете се казва Ридван, той е при мене. Нека Мечо ментата да приготви нещо за албанско, той е от Косово. Петнева за чантажиката, петнева за другата чанта. Я се нема. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро дарява Баткото Ридван и Ленета Фатме. Да са живи и здрави! Живи здрави бъдете, Ридван и Фатме. 1000 евро дариха. Сега нека да дойде Дайси Гялси, Дайси Хюсейн, ритъм на сърцето. Много обичам музиката. Нека Хюсейн да дойде дайте, вуйчето. Той е ритъм на сърцето е. Добре дошъл, Вуйчо! Ами кажа на вокала! От град Преслав, Ленета се е бил
чантаджийка. Да са живи, здрави, да продължава! Да са живи, здрави, Войчето и Лената. Айде малко да побързаме, има много хора, както виждам, за да може после да остане време да играем, да пинем, да хапнем. Така, сега Войчето от село Пробуда. Али! 10 лева за викача Жив и здрав, 10 лева за чантаджийката, 10 лева за другата чантаджийка, 10 лева за камерата. Черния! Най-добрият оператор на 10 лева за музиката. Цяла България. Оператор е най-добър. 100, 200, 300, 4, 5, 6, 600 лева дарява Войчето. Виж колко уважителен е Войчето, без музика вика, после ще играя. 600 лева от Войчето Али Пробуда. От Чуфуя, който не го познава, Ережеп се казва от Пробуда. 200 лева дарава, да е жив и здрав. Айде следващите, моля. От Леля Папиш. От Гюнар Гурбет. 20 лева за викача. Ей, това е Дойчланд, ей. 10 лева за камерата. 10 лева за чантаджийката. 10 лева за музиката. Всички братовчеди, роднини да дойдат. Един представски кучек специално за ден. Лената Папиш, Дойчланд.
500. Съпругата да е жива и здрава! И на векача от бат Кемил една бира, да е жив и здрав! Никой не се сеща, да, Войчо, браво! Така, али сега следващи. Кой е наред? Наим? Или бати нещо да дойде? Най-малката леля е сега при мене. Да заповяда от Дойшланд. Добре дошла. Знам, че караш Вито Мерцедес. Стабилна си знам. Бедриш, най-малката леля. И баткато Нешко. Вияно. Да, извинай, аз Вито не казах. Да, добре. Така, айде да продължава кючеки да равното с тях. 10 лева за викача. 20 точки за музиката. 10 лева за камерата. 10 лева за малката чантатика. Бомбонджиите! Ето, малката леля. Аз казах, тя е стабилна. Мерцедес кара. На бомбонджиката каза. 100 200 300 400 500 600 700. Продължава кючека. 800 до тук. 900. До тук. И болен стабилен кючек вика. Нешко? Нечу мерата да нещо.
Мишкин. Новите младоженци са. И на тяхната сватба ще играем. Да е жив и здрав дядото Нешко и младата бабичка Петриш. Така, живи и здрави да бъдат. Петриш, Нешко. Хайде само малко по-бързо да минаваме. Стана йог били решам Василевски да. 10 лева за викача. 5 лева камера, 5 лева чантичка за къза бакори. 10 камера. 10 лева за музиката. Той младото момче къде живе? Една тежка девятка, ако може вече. На им неделен ден 300 лева. 400. 600 лева дариха, 10 точки продължи за музиката. Така, сега майката на имбакото, Сватудар на тама, 300 лева даряват на Наим майката. Да продължава кучека. За бащата на Наим, да е жив и здрав шофьора на Васил Левски, обикаля Разград, Русе, Шумен, Търговище, Плевен. Живи и здрави бъдете! Вера, вера. 10 лева за чантаджиката от град Преслав на Севгил майката. 10 лева за викача жива здраве бъди. И 100 лева дарява за малките юнаци. Айде следващите. Полека, елате при мен да виждам, че отдалече вече не мога да виждам. Така, сега от град Попово. Гюнай при мене. Офенбах, Дойчланд. Абе, нас да е пижи изгорбе, чибе. 5 лева за чантаджиката.
10 лева за младите, 10 лева за камерата, 10 лева за викача жив и здрав, моето момче. Специално за музиката саксофона, за Бойко. Да дойде при нас, ако може. После той момче май ще седне малко на юниката, че. Да видим какъв се човек ще прави. Добре дошъл, Бойко! Добре дошла, добре дошла, моето Боге. Дай си точки за музиката. Севдие, нямаме тук изпратила парички за юнаците. 100, 200, 300 и 400 лева от Гюнай и съпругата му. Сила и здравей! Ако може една девятка. Извинявам се, момчета. Бечо. Добре, бавим се, ама. 2 минути може ли да освободиш една девятка да направи, момчета? Специално от Войчо Юсеин. Той е от град Севлиново, работил в Дойчланд. Държавна Гюнай. Така,
Айде сега следващите да идат. По имена ли искате да лаканя или да посочвам? Няма време, момчета, елате да свършим бързо даряването и да играем. Горе почката! Али ви кажа сама, завари почката. И за съпругата му бълдъзата Гюлтен. Hoş gelmişsin Balızki. 20 lira za muzikata. Deset lira za Vikača. 10 lira za čantacikата. 10 lira za камерата. 5 лева за останал, за да его забиричка. Колега Вайчо! Хайде, kalksın millet biraz oynama buraya. Приятелите, пробуда! Призвам раздали! 150! лева от Ларито и Гюлтен.
Така, кой е следващия да ви го видя? Викача, я ще има време, я няма време. Отчено 100 лева. Разболял съм момчето и дал си паричките и отиде. 100 лева. Прибрал съм момчето. Няма нищо да следващия път ще дойде. Ералдан от София 100 лева. От Протовчеда на юнаците. Нека да дойде семрата при мъжа си тук. 200 казах, бе. 100 лева казах, че Рождето на Джошко, приятел, си имал да си изпратил 20 лева. От Ерал Кочово за Джошко 20 лева. 10 лева за чантаджинката. 5 лева за викача. Така. 10 лева за викача. Ерджепага, нерде. Ерджепага. Алега, заповядайте на дансинга. Ерджеп Али Каракашла. Номер 1. Провода. Номер 1. Чорманге, Ерманге. Анам девятка. Мечо! Мечо! Чорманге, Ерманге. Анам девятка. Нещо. Точо! Леван! Елдорадо! 100 лева дава момчето за юнаците. И 10 лева за Мечо. Само съм варал съм продавато. Тя мил. Оригинален. Не се клеби нога. Казах ми продаде, да. Жив и здрав.
Tamam çok hızlısın ha. Hadi geçinden yukarıda sonra görüşeceğiz. Takıdan sonra. Yapma dayıcığım, yapma. Bugün olma. City'den 150 лева. Дарял за юнаците. Да е жив и здрав. 10 лева за музиката. Лечо. 5 лева за мене, ако може един кючек. И 10 лева за чантаджиката. Загубила телефона. Ако някой го намерил, нека телефона да дойде тук при оркестъра. Сега, Феим е при мен. То. 200 лева дарава овцевана Феим. 5 лева за турбичката. 5 лева за викача. 10 лева за музиката. Esnaf Fehim 200 лева дали за юнаците. И 10 точки специално за музиката. Решава Фehim. От Deutschland 100 евро. Sağ olsun, var olsun. Давайте. Şevket'in arkadaşından Emrah'tan 100 лева за юнаците. Давай следващите. Азимедан 100, 200 лева. Да е жива и здрава със семейството. Hepten se отпуснахте. Gazlı Barem diye 5 ev bana veriydi. Sağ olsun, var olsun. От Мостич. Rami'nin çocuğundan. От Мостич. Cambaz'ın çocuğundan Rami'den. Мостич. Cambaz'ın çocuğundan. 5 ev турбичкая. Камерата 10 лева от срещата ти. За мечето специално 20 лева. Яша Денис. За ментата. Само.
Bir şarkı isteyeyim bu çocuk. Adios. Gel bir köçek hadi. Adios. Devatka, haydi. Perese. Stop. Sağolunuzdan Cambaz'ın çocuğuna, Rami'nin çocuğundan Otselu Mostic, Stoy Perese. Cambazların anası çocuk. Vesta. Vesta Perese var. Cambaz'ın çocuğundan Mostic'ler. Sağ olsun, var olsun. Добре, жив и здрав бъди, Джамбаз. Айде следващите. Само да наградашем. 5 лева дава той момче, кой си ти, бе? От село Черенча, 10 лева за музиката, Мечо. Така е. 10 лева за çantajikата. Devir Ali'nin güvesinden Çerençe'den 100 Vesta 300 leva Devir'in çocuğundan Çerençe'den Ali'nin. Sağ olsun, var olsunlar çocuklar. Gayet istedim. Haydi следващите. Çocuklar geçin hepsiniz. İdin pozdrav общ. Казвам им, моето момиче. Ще извинявате никой да не се сърди, казах нека да свършите работи, да остане време за играе ли да едете да пиете. Дай жамгало, дай. Пересе, Ержептен, Кочо, Кълкадан, 100, 150, 200. Пет лева за викача, 200 лева от Ержеп, от Мостич, Мамут Кьондан, 5 лева за музиката, 5 лева за камерата, 5 лева за çantacıyıkaya. Давай следващите. Тежи, onda kadar sonra oynayacağız. 200 лева от Рушут, Франция. Жотием, Месю. Morgan Arbeit. Nasıl oturuyor? Avec moi. 200 leva Sezgin'in ailesinden o şoföre. 5 leva za çantacıyıkata, 5 leva za kamerata. 5 лева за музиката и 5 лева за викача, сала от Сезгинина Ареси. Да, после за музиката ще идва, добре. 5 лева за викача, 5 лева за чантаджийката, 5 лева за камерата и 5 лева за музиката. Mehmet'in hanesinden Suzi'den 100 евро дарява за юнаците. 100 евро да от Белгия агасından Mehmet'in Rafi'den 100 евро. Bir karşılama onlara şimdi olabilir kanka. Sırası 200 евро има muzika. Живи здрави музиката, да следващите. 100 лева от старшини на Анесиnden Sevgiye'den. Bir de starşiden. Sağ olsunlar, var olsunlar. От Чечето, şoföre 100 leva Anesinden. Hoş geldin kardeşim. 200 leva Hasan'ın annesinden.
Sağ olsunlar, var olsunlar. 100 лева от моят приятел Мехмет, рибаря, най-големия рибар. Sağ olsun, var olsun. И 200 лева изпълно нанесен. Живи, здрави. Следващите, моля, хайде. Аре, така бързо минави. Аре, че уже една казва, Нещо... А, ти мина ли, Добре. Извинявам се. Geçenay. Ама нищо повтори обаче. Ahmet'ten Hoca'dan 100 лева да е жив и здрав анесинle beraber. Така, то се най-големия майстор на покривите на цяла Североизточна България и Централна България. На Земина Анесинден 150 лева, жив и здрав. Bize bir köçek var bu pokrive. Bir köçek var. Şimdi bize geldi sıra. Sakın bu lafı yaptın bana. Şimdi sıçtın da onlara. Ben senin gibi koymayayım şeyden. Abla ya. 5 лева за викача Ведикада на Анесинден. 5 лева за музиката. Storia mă velikanina Anesinden. Sonra bir müzik yapacağız sonra poliçka. Kendine kadar. Storia от най-големия заварчик. Да е жив и здрав. Yaşa bana. Bu köyün ağası çocuklar. 5 лева за викача жив и здрав да води НАТО. 5 лева за Мечо, ментата. 10 лева за чантаджиката, тук са живони. 10 за камерата, жив и здрав, НАТО. И 200 лева дарява от семейството НАТО. Браво! 50 лева имаме един музикант тук набор, да е жив и здрав. После ще имаш поздрав. От Фетката, казах, музиканта. Старата генерация. Много благодаря и за аплодисментите, най-важното. За Лилито, за Осанко, за Рожди Шампиона. Много им благодаря, че са тук в момента, дето ви радват и че можете да играете заедно с всички хора. Шиф ли заводи, Фетка? Специално от каката за Бойко. Нека да дойде Бойко. Бойко Диков. 20 евро специално от каката. 5 евро за чантаджиката. 100. 200. Аре на тази кака няма да откажем. 100 лева да дава. Кичека поничка. 200